Готови сме да отговаряме. Само ще чакай да минем така, защото тук тече нещо. Този кръст. Точно този кръст, който все още някой друг ще да днес друг няма. Всъщност ние с Славчо охраняваме този отвор. Това е наша задача. Ние сме оградители на тази врата. Тази задача доброволно сме си избрали. И смятам, че всеки мисли, че това е нещо, което не е платено. Защото всеки изисква от нас нещо, което да не се заплаща. Но този път ни плащат. Ето на, аз съм свидетел. Плащат ни, за да охраняваме този път. Плащат в евро. То много добре. Мисля, че процент и половина на месец. Това е нашия протест срещу финансовата криза в момента. Нашия протест е сами да си изкарваме парите. И сами да ги харчим. Сами да ги харчим. Да не ме смущаващо. Но мисля си за друго. Например, с Славчо, ние си имаме начин, не всички отговори ни харесват. Да, примерно. Да, този не ни харесва. Не, отговори. Той иска да каже някои дупки. Например, е тази дупка. Не ни харесва. Например, страшно ме дразни тази дупка. Изключително. Един добричък, много възпитан отговор. Кой? Ето този. Отвор. Да. Казваме дупка. Казваме дупка. Отверстите вече ги снимаме. Дупките са прекалено самостоятелни, аз за това ги мразя. Дупки някъде по... По нас. Дупки по обувките. Не, интересно е, че преди много време съм имал дупки отдолу като дупки, но сега нямам. Може би ги правят по-качествени вече от дупки. Ти какво ще кажеш? Ами може би по-малко ги носиш. Ти спомням, че отпред имаше дупка. Винаги един пръст. Ние го охраняваме, но държа да отбележа, че няма нищо общо с тези дупки. Не го охраняваме, но същевременно и не пускаме хора да минават. Да, защото сега е вече късно вечер и той си почива. Единствените, които могат да минават през този ход, това сме ние. Но ние не минаваме, защото Всъщност реално го охраняваме. А това е нещо, което наистина зависи от... всъщност ние никога не се бъркаме в отверстието, да правим каквото си иска всъщност. Ще не го... А знаеш ли какви хубави момичета минават от тук? Ние обаче пускаме само момичета тук да минават. До 20 и колко беше? До 21 минути. До 21 часа е слабо между пресъдно. До 21 часа върхът се. 21 часа, да. 21 часа. 21 часа, да. Славчо много наряди. Не минава вечер да не сме тук и човек се обърква. Всичко ни се слива. Да. И небе, и море, и даже понякога се чувстваме. Ти ли се струва, че това е като сте отпишете? Точно, да, със сигурност. Може би такава... Въобще не ми попитах. Дали може? Може. Ти сам каза, че до 21 часа мога да минава. Да, всъщност трябва да се прави. Дали въобще ви видяха? Какво ще кажеш за нощите препоръди, които фърчат? Нощите препоръди са едни хулигани, които с нищо не се съобразяват. Не съм доволен от отговора. Да си много възпитани. Защо? Нощите препоръда не е тая, която ти си където хора по хотелите. Аз говоря за истинската нощна препоръда. Истинската нощна препоръда е много надменна. Защото когато е била и е пълзяла... Ти кажи най-важното, че тази нощна препоръда не е онази за жертви. Искам да ви кажа, че всяка вечер тук застъпваме наряд, да се обсъждаме такива неща. Най-важното е, че са уредили са ни пенсията. Колко хубаво звучи пенсия. Само ни лъжат цял живот. Това ще ни даде. Но ние всъщност получаваме военна пенсия. Да, военна. За послужени години в армията. Служили години в живота. Хубаво е, че имаме такава работа. Ние се чувстваме добре. Аз се чувствам много удовлетворен.
И духовно, и физически. Изви се. Това е нещо невероятно. За първи път аз да имам сигурна служба. През живота вече никой не е желая. Това е от студа, от условията, в които работиме. Това не е от храната. Ние се подуваме от студа. Всъщност. Защото Ти иска през. това е нещо, вероятно съм на работа. това е нещо, което много рядко се случва. Разбира се. Тук е такова течение да се лук. В годината е ти. Това е когато Славчо си взима понякога неплатен отпуск по един ден. Тогава да си позволява да си годината взимаме неплатен отпуск. Един път годината и платен живе. Но в този ден не се къпи. Защото Играеме табла в този ден. този ден да имаме право да играем на табла, съгласен съм. И шах може някой играе. Шак ще е много си И мисля. било е време, когато сме играли и шах. Тогава влизаме в порно сайтове директно. През телефона си. Безплатно. Какъв телефон? През интернет Не, директно. интернета, как го ползвате тук? Той е кабелен как? Не тук, не тук. По принцип. А в работно време? Време не. Не, тук никакво порно. Тук само работа и работа. Това ни беше, да, пазихме, това беше нашата работа през този период. За концерта? След концерта, цели години, да. Пазихте го това? А верно, ние, честно да се спомня, аз съм се чудил, защо ми ме в началото, според мен се Може би ти бързаше, бе, Георги, ти винаги бързаше по това време. Аз бях сигурен, че Георги няма да дойде, например, тогава. Не, аз не бях сигурен, аз до последния момент. Това, което знаех е, че той се оженил и че много малко вероятно да дойде да свири, например. Служа, 4 години преди това. А ти май не изчака до края на концерта. Не, със сигурност да бих чаках и със сигурност дойдох и по-късно. Така си диагночих съм това и трябваше нещо да тръгна. И там, където ми има, това загадката е защо съм в съблекаването. Ами ти виж колко лекичко излезе от този ъгъл, остана си въгъл и просто незабелязано изчезна. Музикантите смеят, но за България остават. Има фенка. Има фенка. Много симпатична. Даже много симпатична. Има точно с това, че е по-дълбока идеята, защото те са били никакъв види всъщност. Преди да станат на по-добри. И са си забрали. забрали. Забравили са си произхода и се правят на вас. Чакате бащата на българска държава. Да, това е официално да го Не съм регламентират. такава. Да го регламентират някакси. А че има ли някакви привилегии, например? Доволен вечер. Да, това е много. Герман, това е тайна. Герман е много. Трябва да направим един лайв от Герман и сме много Много добре. си, но Герман няма гара, това е проблема. Ще ме срещат в Герман и после ще кажем, сме правили концерт в Германия. И да, Може и в Монтана да направим. Монтана също е Герман и Монтана и... Не благодаря. За това ще ви трябва 10 годишна виза, бизнес виза. Ева, Не, Монтана... Монтана е нашата Монтана. Но ще Той и пишем за Монтана. нашата му трябва виза. Не, аз знам къде ще стигаме през Петрохам. Да си го ходил се. Не, трябва някакъв друг град, който също звучи европейски. Кондофрей. Кондофрей е всъщност Кон де Фри. Кондюфри, точно така. Да. И Бов. Това са Бофия. Бов, много добре. Това е фактически, той е, не знам, барон, граф, някакъв от кръстоносците. Кой е Боф? Това страшно ми харесва. Може ли малко по-силно? И много ми харесва и... Дори съм свирил, това е много добре. Сигурен съм, аз си спомням. Партията не си спомням, за съжаление. Това е край на началото. Страшно ми харесва това парче, наистина. И текста много ми харесва. Много хубаво парче, наистина. Аз просто ще се дослушам. Да, това е звучено даже за друга песен, която всички знаят. Че Георги е женен и е... Тогава ние фактически го осъзнахме, разбираш ли? Много хубаво парче. Как ми Край на началото става конкурс. Началото е
Аз понеже нали, вече работя като лекар и съм специално гледа. С бели престилки, бели дрехи, бели ризи. Не съм си позволявал. И зелено. Защо в крайна сметка? Защо да ми така става с това звучало? Някой не изяжда бъдеш от така нещо. Колко тъгне. Така е. Ти го вече... Ето това ти се чува, като това е също. Ето аз се чува. Ето другата фана се дължи. Колко много горе има. Ама даже и там се дължи. Още бис, само. Няма не слез да упадеш, Няма да излива. А имаше много стачки. Стачки нямаше ток и ние всъщност нямаше какво да правим. И затова. Да, изливахме Да. своята отрицателна енергия в положителни неща. Пейки на тъмно. Но нищо, все пак влезахме в историята като нещо, което е разчупило такива нормите на България тогава. Тия такива години бяха, че всичко ново, нали, разчупваше старите рамки на бившето соц положение. Но концертът мина страхотно. Даже някои мислиха, че нарочно сме избрали такава малка зала, за да се препълня, нали, да кажат хората и ски какво става на този концерт, колко много народ има. Но единственото, което мога да кажа сега след толкова години, че не беше такъв замисъл. Просто даже ние изобщо не сме очаквали, че толкова хора ще дойдат на концерт. Да, влез! Силно бута и влез! Бе, не ме ли чувате, бе? Демпано. Да, чугра, ти да, може да не чуваш, да. Лайт мотива е, че за тия години хората се променят, а музикалните инструменти остават същи. Така е. Това е нашия извод, всъщност, за толкова време. Да. Някъде сме ходили на гости тук. В смисъл няма около тази снимка специално, ама после ня извадих на показ май, защото прекалено мрачна ми се стори. Иначе така тогава си мислех Мене, още... ако ме питаш, нищо не е прекалено мрачно. О, тук е речката, го виждам, речката. Те са по-нови, май. Ето виж, това къде е? В излишните вещи тук да може. Да, това къде е? В Руселия, това не е в Руселия. Не. Знаеш къде? Това е НДК в последния концерт. Да, защото аз Дето са виждам само ето... тримата с Катя. Да. Ето аз си виждам. Без Жоро вече тук. Всъщност. Тук ми те колко е готин с тази котка. Да, бе, това си имаш тук тогавашното. Да. Тук всъщност три. Домата се жива. Да, такива някакви преиграни моменти, изиграни т.е. Трябва да има една такава, защото гонзи с, може би, слупа. Виж сега за какво става въпрос. Това е много добро. 5, 3 по 10, там някакви шоу, програми с нашите хора. Тези двамата гонзи, много те моля тези да ги видиш. Млади, красиви. Помниш ли ги тия двамата? Красиви, но млади. С идеална черна коса, ами този кой е с тебе? Пише на плаката, нали? Група Сигнал или какво си отдолу пише? Лазерни фонации, шокове и каскади.
Какво? Лазерни фонации, Фонации. да, шокове и каскади. Това... Като това е написано. Коя година се научи това? Но това е 2016. това е написано, както се сещаш, това е написано, за да, нали, защото в малкия град, като прочете шокове, каскади, лазерни фонации, това е, нали, няма Ма такова. как ги измислил, че... Той си ги измисля, те са такива. Лазерни фонации. Така че и сега ще върви, ако го... Зруя се Сега да не смеем, вика, викаме сега лазерни фонации, шокове и каскади, а това е За брат. патентово ли го е много? Много добро. Еми това е, може да слагаш чертата. Това кой е? Ти ли си или съм аз? Можеш ли да кажеш? Не знам. Това си ти. Така ли? Ние Да. сме вече сме еднакви. Ти да ме правиш кола. Копеле, ние сме еднакви вече с тебе, разбираш ли? Смисъл, Може аз да не стана еднаква с вас. смисъл. Представи си тя да стане еднаква с нас. Малки кюртчета ли? Малки кюрчета. Малки да кюрчета, по. Да, кюрчета. Защото кюрчета е малко като кюрчета. вече да, в днешно време. Ето, според Разбираш, ядме е, че не съм му направила един ултра готин портрет на Митака в лице. Разбираш, нямам такъв всъщност. Нито пък една много хубава сценична снимка. Не сме А къде има китарата на Мите сега? в нас, в гардероба. Аз искам да я пипна някакси така. Това е много... Еми, окей, ще уредим едно пипане. Права си да, всъщност цигарите са много лошо нещо. Ама не защото пушиха там нещо, ами защото откъсват разсейват от много неща, които са важни. Ама аз съм за. За кое? За против пушачите. То си е закодирано в тютюна. Никотина. Той го съдържа това. Да, мисля, вагоните така не ще унищожат планетата. Не, това всеки това го казва, нали? Ти как издържаш в заведения и така нататък. В смисъл, пушачите си имат една стандартна програма, но не ми се говори просто. Измислено. Понеже сте ми близки по някакъв начин, реших да ви заведа. Това от Уейфо ли ти? Това е от ужас, който живеем, житейски. Този стрък. Тъй се като стърчи вече. Го показва много ясно според мен това, че това творчество е възможно, творчеството на Митко, на Нова генерация изобщо на времето, беше възможно това нещо да се твори. Защото като че ли имаше повече яснота, благодарение на абсурдната яснота, в която живеехме тогава. Сега живеем в абсурдна неяснота, което според мен е още по-страшно. Моето основно щастие, че съм същия човек. Аз този ден, когато бяхме на филма на Антон Ковин, нали, ставаше въпрос за това, че в контекста на разговор, който имахме, че съм дори с фанелка на Joy Division отдолу. Ама ти още ли носиш такива неща? Нали, живеем в глобализация, толкова глобализирано от към глупостта, от към онази нещата, каквото е посредствеността свят. Някакси се опитам да се откъсна от това нещо. Не знам дали успявам, със сигурност Мария съм носител на 100%, съм носител на много голям процент посредственост, защото е много трудно. Айде без оправдание. И аз съм си посредствен човек. И аз. Айде сега си мерим посредствеността. Ама значи започна да ми се иска пък да си пускам косми по висшите, за да в момента знаеш и не знам защо го искам това. Те не са тръгнали да правят реклама на чорапогашници. Те правят един филм, който със сигурност няма да им донесе пари. Всъщност аз искам да ти кажа, че този филм е реклама на чорапогашника. На чорапогашника на Катя.
Хубаво имаш Това чувство. беше... Ние до сега крихме от тебе, за да кажеш по-интересни неща, обаче. Това е... Чувствам се заклещен в си. Добре, че го имам двата малко. Много готино контрастира на сивото. Страхотна реклама, виж. Той в момента е в сиви тонове целия, дори косата му. И само това е жълто. Кадрите са много добри в момента. Аз съм пепел. Пепел. Изтръската. Нали, по едно време станах менеджер на нова генерация. Верно, да. Аз съм от първите, какво сега? Ти си, да. Което беше невероятно. И отиваме в Берлин на фестивал. И това беше уникално, как преведат. Значи може ли тези текстове се преведат на немски език? Много е трудно, защото не можеш да извадиш този контекст, който го носи тази музика и посланието на Митко, но все пак опитахме се да направим нещо и беше много смешно тогава, не беше толкова добра техниката. И ние седим на сцената, значи, и преди всяка песен аз резюмирам за какво става дума и след което те изпя. За Митко беше нещо невероятно като преживяване, той след това и песен на текста. Тогава решихме да продаваме старите китари в Западен Берлин. За пръв път минаваме стената. Това е 90-та година. И отидохме в един магазин и се опитахме да ги продадем, обаче не стана, разбира се. Тия значки така стоят в нас в една турба. Деде, моля ти се една, аз няма нито една ми е останало. Добре, точно. Да се закичим всичките. Добре, това е страхотно. Това Артур беше направил знака, нали? Това триъгълник. Факто Митко успя да го направи това да остане нова генерация за мен. Пътувам си с Уолкмена във влака, слушалките нова генерация. Това е точно тия кадри сега, дето ги видях. Точно си го преживявам това нещо. Толкова красиво усещане на прозореца, вятъра и Митко в колкото ми пее неща, които за това време бяха просто немислими да се кажат. И чувстваш как в тебе се надига точно желанието за свобода. Свободата. Това е, което беше символа за мен. Митко за мен беше свободата. Свободата в мисленето, свободата в отношението към хората, свободата да си над нещата, над дребните суети, завист, пак ще кажа агресия, подлост. В него нямаше грам, частичка от това нещо. Сега сещам, спомниш ли си интервюто с Нора Джонс? Не, Нора Джонс. Павлина Джонс. Я бъркам сега Нора Джонс. Павлина Джонс от BBC. Имаше такова, тя дойде в България и искаше да прави интервю с Митко. Имаме снимки от тогава. Аз си ги пазим вкъщи. Той успя да направи за кратко време много неща. И да... месеци, дето нищо не се случва такова. А тогава, за тия 3 години те бяха такива времена. Искам поколението на сина ми да може да чуе там. Аз на него му пускам редовно и той ги знае, даже ги пее. За моето въобще оформяне като личност, мога да кажа съвсем неотговорно, тук това никога не съм ти го казвала. Митко изигра голяма роля. Един момент от живота. Като кажеше Георгиева. Пак ли е? Аз играй малко. Георгиева. Така с едно великодушие на Георгиева. Значи сина ми се връща през лятото, ходил на купон с някакви нови приятели и казва: мамо, имаме ли диск на нова генерация? Аз казах: да, имаме. Абе да дадеш да подаря на една приятелка, защото се оказа, че е голяма фенка на нова генерация. И като й казах, че майка ми е била менеджер на нова генерация, тя направо ме погледна с други очи. Само клас бяхме решили, значи къде да се видим 87-ма нали бяхме. 87-ма бяхме нали, на първия рок фестивал и за следващия решихме да се видим под името на нов плаж с само че тримата, нали, като и тримата излезаме по пижами и по чехли, нали, като четвърти километър. Геша, който беше доктор и нали, всичко беше много добре. И Любов точно беше парчето, което за тогава бяхме планирали да го правим. Тоест, мене ме арестуваха, бяхме в колата всички, шегетата. Ти сега ще разбереш толкова неща, не че не знам. Цялата Цялата фотографираме, аз си купувам някакъв телевизор Кореком. Ей, Кореком! Леле Боже, ти беше човека с Кореком. Дето
И на излизане, взем телевизорчето, набързо. И да не чакай колата и да излизане от Тече, чакай топло. ме спира един с туалетна хартия. През 20 че те навръв е само. Това е фотокамера. Един носи туалетна хартия. 20 туалетна хартия. Няма и ме спира и ми казва, приятел, ти откъде купи това телевизор? И аз вика, ще беги тук. И той вади да плаката, вика, вика, те пътиш къде ще бегам. Чегетата с 20 туалетни хартия. И вика, митническа полиция, я те ви видите, нека си. И ме кипнаха на тези. И митническа полиция насред София ли какво? На централна гара в някакъв кораб, пред някакъв Ма готино е това с картите, сещам се. Ама той носи 20 топна туалетна хартия, полицая, цивилен с туалетна хартия през рамо. На централна гара, той явно това му е било прикритие, не знам дали има прикритие. Той си върши, има вече такива опити, доколкото имам представа, някакви хора пишат книги за рок-н-рола, за изобщо за София през 80-те, за такова. Всичко е толкова... Не за политиката, бе. Излиза някой ти каза, беше така, това беше така и какво си няма. Много нещата са много... Когато ние всъщност правихме нещо и то не, че сме се борили, защото сме искали да бъдем такива, това ни беше отвътре, никой не може да ни спре. Та мисълта ми за това е, за изкривяването на нещата. И с Мите, и с Киро, и знам всичките истории, това ми беше най-якото, нали, да плаща, точно за това щехме да излеземе по пижами, защото всичките бяхме минали оттам, Геше до психиатър, той щеше да ни надзира на сцената. Това беше идея. И точно ще излеземе така, както се дивни с Киро, много обичахме така да видиш. Там се ходи така. Така ли? Не, ние така щехме да излеземе на сцената, там където трябва да се ходи така, всички така ходят. Това е един дето. Дето свърши там някаква работа и се замина. Да, но то какво беше? Те ще така заминават точно преди да заминат. Това ли те беше? 89. И вас уместеше ли не, вика, един бек, тук ли си, аз бех на планина тогава, бех в килчето. Да. И вика, бе, тук ми те, вика, остава без хора, нещо, да, да свържа с него. Разказвам как ме свърза с Мите. Ние не се познаваме. И не си спомням, ти заведе ли ме в тех или даде телефон или нещо? Аз през това време си трових с едни типове, с един барабанист, който беше много такъв нахъсан барабанист каратист. Беше ни пуснал в мазето на читаш. И с това барабанист свирим и аз му вода Мите там. И почваме сега, сепиме нещо и свириме някакво парче. Аз Мите и барабанистът започва и карате върху барабанист. Той е приемал трети и четвърти курс в консерва. И така се самочувства, че много добър. Карате върху барабаните. И гледа така. Да, точно така ги обичаш. Аз това не го знаех, но на секундата го разбрах. Не, аз това на секундата го разбрах цяло. Той просто така се сръточи. Се сръточи се, предполагам, че изключи изцяло слуха си. Да слуша радио, какво прави с барабаните. След което гледай сега какво става, слушва репетиция. Не бе, то минава в такъв човек, пред главата веднага в този момент минава, Не, той е железен. Сега какво да направим, или какво си така и... Те железен. Идва на втора репетиция. Сега идва на втора репетиция. Ние правим джем сешън през цялото време, 3 минути. То обаче барабанистът е номер 1. И след малко барабанистът ме вика навънка и вика, той вика много готин. Трябва вика само да го учим да свири нещо музика. Това ми напомня като... А ние няма никаква музика с това, разбираш ли? Си на поста беше. То е такъв, те искат да го променят него, за да стане за текст. Не, он е барабанист. Аз изобщо не го бъда там да го променя, или най-малко, напротив. Мен ми е ясна задачата изцяло от самото начало. Стана така, че на третата репетиция му казах аз на барабаниста. Така беше. Обаче ми беше кучинка на мене и знам, че свиреше на пиано на почетка ми, че е пианистка, добра пианистка, като дете се занимава така, супер добра пианистка, особено като беше дете. Като пианистка. Миха те развали малко, той пианист. Не знам, дали се упражнява още толкова, но се упражняваше по 10-12 часа.
пианото и беше виртуозна. Не, виртуозна пианистка беше и аз разбрах, че няма и пианистката и някакъв начин намерих много бързо. Първи път аз отивам до къде и гледам такъв топон някакъв привлечен, така че някаква хармоника се чува и гледам басофилна хармоника. Почти като аз го. Много, да. Не, изобщо. Аз си пазя тази хармоника. Представи си късен маняк, още си пазя тази хармоника от дупката и от тия години, още от 83-та ми етаж. Тотално свирена хармоника. Тук ние сме едно цяло с този опит, всъщност, и смеем. Това е много морален, това е не. Ако, например, Радослав, че гледал порно, той веднага разбира. Че не е тук мястото за порно. А мястото за порното е само вкъщи в кремата. Това е един отговор с характер, Славчо. Да, освен това много ревнив. Съгласен съм. Много ревнив. Споделял ми е нещо. Ревлив. Ревлив. Знаеш колко пъти е плакала това? Вие ще ме довършите тук за Така е казал, отговорил е, съгласен. Виждал ли е с момичета? Потвърждавам. Много е лошо. Ние сме към сектата на свободните хора, принадлежим официално. Свободните хора на служба. Искам да го слушам. Той ми е такава секта на свободните генерала. Славчо, нека те застанаме в парадна поза. Няма ли на всеки час? Да, всъщност на всеки час. Да. Пенеш. Коли свири пенеш. Свирят ми обикновено. Ние пеем. Да направим така. Така. Само да пред паметника.